Днес ще направим най-голямата Майнкрафт торта, като размерът на тортата ще бъде 100 на 50. Както знаете, тортата в Майнкрафт се прави от 3 броя жито, 2 захар, 1 яйце и 3 пъти мляко. Опа, как е? Знаете ли какво? Видях Алекс как тук рисува някакви тортички и мисля, че схващам на къде отиват нещата. Малко трябва да го щипем това видео, а? Какво ще кажете? Елате с мен да видим как ще попроменя някои дреболи. Сега остана само да си напиша списъка за пазаруване, за да не забравя нещо. Първото нещо е брашно, захар, яйца, мляко, сметана. Така. Алекс в момента си изрежда някакви си рецепти. И ванилия. Списъка ми за пазаруване е готов. Сега отивам да се оправя за излизане и след малко тръгваме. За малко да върви. 5 minutes later. Така, мисля, че е чисто. Алекс току-що излезе. Така че е време лекичко да се изплънаваме тук. И само да преправя някои нещата, като се върне, да си каже, ето е рецептата. Мляко. Млякото не е съвсем полезно за хората. Много по-полезен е оцета. Сладко от ягоди. Това всъщност са скариди. Защото кой не е правил торта с скариди? Сода. За какво ти е сода? Ще е просто сода. Снимаме ли? Така. Добре. Алекс се завърна току-що. Готова съм да излизам, само да си снимам списъка с продуктите. Да си снима списъка. И тръгваме. Ще се седи, че. Айде. A few moments later. Успях да се промъкна след тях до магазин. Ете съм в успа. Опа! Имам количка и отивам да пазарувам. Как неподозирано екипчето сладко си вървят към магазина. Аз неотлъчно съм след тях. Първото нещо, което трябва да купя е брашното. Хайде да отидем да го намерим. Намерих си брашното и сега следващото от списъка е захар. Отиваме за захар. Добре, видях я малко по-надолу. А ще обиколя. Ще си я дебна как се взима цепче, как се взима маймунки. Ще е супер странно да ме видим в магазин и си кажете, какво правиш ти в магазините? Няма дори да участваш в видеото. Ама аз винаги участвам. Гледайте се какъв кадър, гледайте какъв кадър. Никога не знаете кой да ги гледа. И смещо круасаните, който е крип. Намерих си захар и следващото нещо, което трябва да вземем са яйца. Как торта без яйца? Моите любими сокчета! С малко да се завърти. Аз след тук си сега си чувам. Аз съм просто клиент и гледам дините. Да, хубава диня. Ще видим как ще си купи скариди. Страшен кеф. Лека по лека ще парзаляме така след тях. Съм си просто един редовен клиент. О, искам да си взема от всички вкусове. Много съм се промъкнал съвсем неподозирано на същия ред и се да сгреб, така че да не вземе да кихне и да ме погледне. Малко сокчета се иззетя. Аз тук трябва да гледам. Напишете в коментарите кой от тези вкусове, които показах, ви е любим на вас. Така видях, че Алекс взе малко сокчета, кои са, но стори, че е твърде малко. Така че ще взема още няколко. И понаредим. Ето ги яйцата, тези мисля, че ще следващото нещо, което ми трябва е оцет. Аз знам къде е оцета. Натам беше, да. Няма абсолютно никакъв шанс да си кажа да слагам оцет в тортата. Това е класическа рецепта. Аз не съм писала оцет за торта. Това е оцет за торта. Нещо се е случило. Аз не съм писала оцет в списъка за торта. Айде да видим сега какво друго има в списъка. Сметана, скариди, сол, ванилия. Аз сега откъде да знам какво трябва да взема, като списъка ми не е верен. Така. Алекс тук ще тръгна да търси някакви неща, които знам, че и трябва още доста сокчетата. Малко си натоваря кошничката. Обаче, за какво е захар? Трябвало е захар.
караха, мисля, че не мога да снимам в магазина. Аз подозирам Васко, че ми е сменил продуктите в списъка, но все пак аз си взех готови блатове и пак ще си направим тортата и Васко няма да може да ни спре. Изгоних Алекс от магазина. Днес малко ми помага съдбата. Лекичко да нервираме. Напазарувах си всичко за моята торта, макар че не е това, което трябваше, но и с готови блатове пак ще стане идеална. Така, ще я правим квадратна, защото знаете, всичко в Майнкрафт е квадратно. Да започваме! Отварям първата кутия и сега да видим как ще ги направя квадратни. Сега ще ги отрежем да станат идеален квадрат. От тук 2 резана и от тук 2. И след това ще си налагаме това квадратче под другите блатове да стане всичко еднакво. Вижте колко равен стана целият квадрат. А ето тези, естествено, че няма да ги изхвърлим, не изхвърляме храна. Тези ще ги използваме за още един блат. Ще ги направим ето така. И тук ще ги изрежем и ще стане още по-голяма тортата. А ето тези ще си ги запазя за накрая, естествено, че няма да хвърляме храна. Ще ги използваме ето тук, за да направим още етажи на тортата и да стане още по-голяма. Добре, готова съм с основата. Вижте колко яко стана и колко равно и голям квадрат. Сега идеята ми е да сложа между всеки блат сметана и сладко. Отивам да ги взема и сега се връщам. Така. Операторчета, как си, колега? Я гледай какво става тук, правите пастички, работи. Аз обичам кръгли торти. Тя не е ли била на сватби? Сега си го кръсна, си направя едно хубаво слънце торта, да ми грее в чинията. Я гледайте, какъв хубав триъгълник. Това може да стане на сандвич. Ще го заделя после да го хапна. Следващия ръб. Още един сандвич. Тези даже са 3. Това е сандвич с филия хляб. Много познат в студентски град. Абе, Васко, какво правиш? Защо си я срязал кръгла? Аз я подобрявам. Ти виждала ли си квадратни торти? Васко, това е Майнкрафт торта. Трябваше да е квадратна. Ти защо се бъркаш тук? Какво правиш? Трябваше Майнкрафт да е кръгъл. Сега ще седиш тук и ще ми помагаш. Айде, стой малко настрани само, че моля те. шеф. Защо си ял и тези ми трябват за после? Защо не го отбеляза? Ама ти какво правиш тук? Тук работа ли ти е? С вкусни парчета. Дай Стига! го, това си е моето. Стига! Сега ще ми помагаш. Васко, просто не знам, ти само ми отваряш работа. Напротив, аз ти помагам да стане по-качествено. Виж сега, ще бъде квадратна торта. Ще ги обърнем ето така. И тук вътре ще сложим тези, които си ги отрязал. Айде, слагай ги. Аз нали за това ги отрязах, да може да ги добре, тук. Айде, сложи ги ти. Айде, помагай ни малко. Айде. Там, откъдето си ги отрязал, там си ги върни. Гледайте какво съвършенство. Айде. Трябваше да стана тортист. Сега знаеш ли какво е време? Да я изядем. Не. Време е за сметана. Сложи Чакай, сметанка, да сложи сметанка. Добре, сега слагаме сметана на цялото. Да. Абе, защо няма нищо тук? Васко! Виж сега, когато оставиш сметаната едно такова... Цялото това щъкане нагоре-надолу толкова огладнях. Я да видим какво става тук. Алекс, какво ми е оставила? Най-прекрасното. Сметана в шише. Добре, сметаната ще я оставим само за декорация. Ще сложа поне сладко. Служи сладко, да. Защо е празно? Почти ми стана зле от сметаната, обаче. Нали знаете? Старата поговорка. Винаги има място и за малко сладко. Малко блашко от какво? От малинки. Сега си грабваме една средно срамежлива лъжичка. Цък. Да, шия, да не от туршия. Това сладко е добро. Васко, тук има една лъжичка. Тъмън, колкото да... Чакай, бе! Това ще го ползваме за декорация поне. Васко, добре, че съм си скрила една сметана. Да, сега за наказание искам ти да сложиш тук на торта. Не на тортата, на тортата. Ето, гледай. Айде, ама хубаво. Примирие. Айде, ама хубаво. Да изглежда добре. Няма първо. Ама не да рисувам. Я гледай. Опа. Разкошно. Първо по един. Дай да ти покажа. Гледай си. Взимате един блат, който е средно дебел, както хамбургер. С него се спакувате. Боже! Защото така няма загуба на материал.
Какви са тези неща? Така се възползвате от абсолютно целия блат. И ето тук сега, където е най-слабо осметанено, го завиваме да е малко бе. Готово. Васко, не знам какво правиш, спри малко. Просто ми става ми лошо от твоето готвене, разбираш ли? Така. Да, сигурно, защото готвя само с сметана. Сега още наливва. Това е много трудно. Това е само за Васко да го правя. Стягай пред мишницата, стягай. Я, давай ти. Давай, че това е много трудно. Айде да има хубаво. Стига. Давай сега слагаме блатове. Давай сега отгоре да я замазваме. Нали трябва да изглежда като Майнкрафт. Пакловаме тук да стане... Ама да е хубаво, внимавай. За маската. Как няма да е хубаво? Трябва да изглежда точно като Майнкрафт торта, разбираш ли? Сигурна ли си, че си взела сладкарска сметана? Разбира се, че съм взела сладкарска сметана. Само те проверявам, аз вече опитах. Васко! И от сметаната ли си ял? Алекс, аз цял ден ям от сметаната. Я гледай как като... Бебешко дупенце го лъснах. Гледай отстрани да е хубаво. Какво е това мазане от тебе? Смеляваш се да ми критикуваш мазане. Внимавай да изглежда красиво, моля те. Искам да гласувате тази половина или тази половина е по-добре измазана отгоре. Абе ти да не шпакловаш, правиш торта. Се прибера вкъщи и веднага, ако не направя една торта, не си лягам. Така се става майстор. Да, и така отгоре да е богато, виж. Да има повече. Почти сме готови. Последни щрихи. И приключваме. Сега следва любимата ми част, а именно да намажем тортата отгоре с сметана. Така, Васко. Сега, за да е Майнкрафт торта, трябва да я направим с сладко. Отгоре червени квадрати. Големи и малки. Има ли нещо останало? Ако беше оставил, щеше да има останало. Прави от това един квадрат. Ето, аз тук правя един малък, ти ще правиш по-голям квадрат. Ето квадрат. Ето от това направи един квадрат. Имаме тук за още два най-много. Не тук не пипай, прави си твоя грозен квадрат, моля ти. Ти не си ми дала достатъчно материал. Абе как малко материал, вижда какво ти е. Дай бръкни, сега сложи още един квадрат и сме готови. Това ще стане съвършена торта. Тя е по-хубава, отколкото в Майнкрафт. Слагай се. Аз имам за още един квадрат. Ето тук ще сложа. Квадрат. Мале, стана супер яка. Виж как точно прилича като на Майнкрафт. На тебе не ти ли прилича? Да, макар че ти не ми спази рецептата, която специално ти бях отредил. Въпреки това стана гигантска, приличаща Майнкрафт торта. А дали има същия вкус? Ами, трябва да я пробваме. Айде да го пробваме. Да. Пробваме. Напишете в коментарите нашата торта от 1 до 10 колко ви прилича на Майнкрафт торта. Аз ще си кръцна е така. Аз от тук ще си взема. На здраве. Готов ли си? Това цялото парче ли ще изядеш? На здраве. Айде, И на здраве. Много е вкусна.